Здравейте, здравейте на всички! Аз съм Шугуна и днеска ще поиграем малко на Transformers 3 онлайн. Чакай само към следващия нетворк. Ще се опитам да убия всички, въпреки че аз съм много слаб. Има някои хакери, така че от сега го спознавам. Ако и се стори, добре, тук фейнт матч, лишен момент. Team date match. В момента се търси я, Кертин Клоуби. Добре, намериха. И сега много съм с 10 коините, искам да съм с един много специален. О, не, човек. Добре, я ще трябва да чакам, а. Аз съм, понеже съм отключил всичките 10 икони автоботи. Виждате, имам. Имам той Shockwave. Мегатрон, който е втора част. И само тези двамата. А този е Warpath, този, който не го знам какво прави. Но най-много ме кефи е той. Бъмбуби. Костомович, Фолсър. Аз би трябвало да имам други бъмбуби. Мираж. Костомович. Добре. С мираж, така. Сколко едно съм с... добре, показах ви кои са. О, добре. Само още един човек трябва да намери хора. Да гласуваме. Хайде, още само един човек. Добре, 4-2 на 2. Вече успяхме да намерим хора. Ма той още не се знае. Добре, и така след 40 секунди започва матча. И ще се опитам да, както ви казах, да победя всички, но аз... Кой? Ние сме във Вулканова от мен. Не знам. Добре. 2 на 2 ще бъдем. Което ще бъдем малко кофти, защото ние сме били много по 10 човека. Очаквайте епизоди на Transformers 4 Rise of the Dark Spark онлайн. GTA 5 моди, не мод, може и да... О, аз не стикам. Може и да не игра онлайн, защото ми е малко тъпо. И изхарчих 700 000 долара, вместо си... 900 000, вместо да си купа... добре. Сега ще върнем се топ пич. Шоквейв. Мала си се Шоквейв, мала ти са. Yes! Добре. С Шоквейв сме, което е много. Я той. Апката сила. И от тука прави така. Е, това е много яко, брат. И оръжието му е много хубаво. Това е като твоя. Тихо. Тук ми се стори, че видях някой. О! О! Фак! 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 Фак. Е, what? Аз му стрелям. What? Оптимус! Ако чуват някой, това е брат ми, кажи здрасти. Здрасти. Той също участва в този клип, като говори. Добре, какво става? Той ли ще го оцеля тук, бе? И аз не мога да го оцеля, аз не съм с... Оцели го, за малко да го оцеля! Айде бе, оцели го бе! Айде бе, не, няма да му убиеш, няма да му убиеш, такой. Няма да му убиеш.
Dobre, pa da gledam. Tozi klip še bude 11 minuti. Samo jedin tim 9 mače še bude. To je 8 minuti. Ева ми тукай, какво ми се правиш на голямата? Стига, това е нечестно. Гледай как се бъгна! What? What? Какъв бък? Това е нечестно, бе, човек. Айде стани едно място, бе. А, така. А, съм женат. Добре, те са много силни, бе. Стига. Добре, сега ще бъдам с... Чакайте само. От тук на мъжата. Мегатрон. Ето го. Кой е? Къде е? Къде е? Ето го. Ето го. Смъртъняка. Ела ми тук. Не мога да го цена. Остава же я. Може би ще успея. What? Добре, правим е така. Понеже ще бъда Sunwave. Добре. Ете 8 на 0. 6 минути свършва мача. Жалко, че не мога да се превръщава в нищо. Но е много як. А, кака, бе? Как ми бягаш? Ела ми, бе? Е, сега го целих. Оцели го, оцели го. Е, стига, бе! Е, нали уж? Кой пак ме джеймна? Не ли го това идиот? Как ме удря? Кой е това? Мегатрон. Да, Мегатрон. Елена, няма да го целиш оттам. Ама не може да го целиш, той е бъгнал. Ти вече се... това ще го хвана. Е, това го хвана вече. Ще го хвана, ето го. Ето го. Айде, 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 айде. What? Стига! Ти нормал... Гледай тук как е бъгнал! Ей, сега поне ще съм с някакъв хубав. Sunwave. Това е Sunwave. Айде, да. Това изтрелва гранат. Ох, а къде той? Той в момент си трябваше да се превръща в Мерцедес. Обаче... Ауди трябваше да се превръща. Обаче не са го направили както трябва и затова. Робота си. Ама хубав си е робота. Ето, ето, втори бърнал. Е, няма човек, аз този ще го убива, че. Този ще го убива. I don't do it. I don't do it. Че с Sunwave мога да го целя. А с тази скин мога най-добре да го целя, защото той може и тук. А, може да се прицела.
Ja, to tukaj ne nekaj. Ne, ve, što pa nas tukaj? Dajte, kada pa nas? Desno nula. Ej, super, čuj. Kaj ima stalo? Ale ve, koj? Koj? What? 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 Ošte njim brno, ošte njim brno, ošte, ošte njim. Dobre, 11:0. A, veče mi pisna. E, sada veče šta si go poučite. Ale, kde si ubijeme, ubijeme, evo ubijeme da ti pokažu. To je brno, što je brno toj. Eto go, eto go. Vas i hakera je vas. Ej, vas i hakera. Ehe! Ehe! Ehe, mate! Ej, njama toj sa šok ne roboti za tva. Ili pa celo. To šok sa ne roboti. Ej, ne ova čovjek njama. Najmjelo je tka da stana. What? Kde jsi, ve hackerče? A na čo stavit tuka? Na pátka? Ej, víš, pán? Ej, pán, víš? Ej, pán? Какво стана? Не, всъщност, какво стана? Аз не видях. Бих ли го? Кой? Ти ще ме стържа! Ти да е! What? What? Как? Как не го убих? Човек! О, добре, че друга се направил шоквейв. Другия се направил шоквейв. И да, но то шоквейв не мога се прицела от тях. Е, сам ела тук. Е, са. Е, бихме. Е, бихме. Загубихме. Е, хора, това ще бъде този клип за днес. Надявам се, харесало, видяхте какви хакери има в играта. Ооо, имам че... Ама откъде 4 кило е? Не, аз съм 4. Да, надявам се да ви харесало този клип. Да абонирайте се, ако е така. Анзорете, следите фейсбук страницата ми. И ще се видим в следващия клип. Чао!